Alpha Team излезе през 2004 година и съдържаше 10 парчета. Новият албум Soulbender 2 съдържа 14 песни, които повтарят едно към едно тези от дебюта с 4 нови, фактически за 10 години време. Явно е бил до голяма степен ангажиран приоритетно с Queensryche Michael Wilton. Произвеждат само 4 нови парчета, така че ако се вземете Soulbender 2, все едно сте взели и дебюта. Този албум е вече факт. От него ще ви пусна две парчета. Едното е ново, Turn Anger Up. След това ще чуем Samsara, което го има и в дебюта от преди 10 години.